И здравейте YouTube, аз съм Ранда MacBG, тук при мен е Арт. И днес сме в сървъра Ultimate PvP. И сме на лов за хакери. Така. Ела да снимаш X-Sound, как се върти. Его е тук, при мен е. Тук. Его е Арт. Арената с арената, за да го видим дали е хак. Опа! Да, хак е, виждате го, не мога да хитвам. Значи това е клип за Берко и Skyrix. Умрях ли? Да. Май, не знам. Май умре, не знам, я виж. Не съм в едно доста бавно. Извинете. О, Значи, не съм! значи това ми е инвентара. Нали, три фулсета, резервни, така. Аз съм рандъм PvP. А тук на Ender Chest-а. Да. Рандом PvP, искаш ли да събим също този слаг, може би? Да го видя, може да е хакер. Слаг, той, знаеш кой той? Кой? Ето е Маркомен. Ето се, ела да го видим дали е хак. Да, виждате, флай. Така. Ако искаш да скоча. Дупката не ди иска. Не дей. Ела на джъмпа. Добре. Чай, нека кажем да кажат хай. Аз ще чакам някой да скочи. Този X-Sound. Видях ти как се върти главата. Чакай. Снимаш ли го? Виж как се завъртват 360 градуса. Да, гледай. Снимаш го? Виж му главата. Виж, аз съм в него. То скли брат. Виж YouTube Panic Knowback. Ще ме килне. О, килнах ли ми го ли бе? Не. Но този е антикнолбек, как ще укилне. Този вика, че не снимам. Опа, чакай да скоча тук. Значи, така. То скрилес ми беше тим от BG Play. Ето този. И този е хакер. Какъв този Джон Значи, Гейбър. мъсък. Рандом Мак, ела да събим също този. Виждате? Да. Антикнолбек. Ето се. Бой. Ще ме бутат от дупката. Да, трябва да си репна сета. Опа, този Не случайно слизам долу, защото има такива дет спаеш на дърпът, макар че да е забранено. Така. Аз почнах и да ме лада хелпваш. Почна го, легендарка. На мен трябва да не съм хелтки, се не ми са хрупат легендарки. Имаме 3 стака. Тази 4. Опа! Пие една старинка и там кой да... Не излизай сам да се репна сета. Сигурно, че ме издърпат спай. То, видате ли, бъгва. Ето, вижте го. Най-голем, вижте Ексант. Вижте го, не мога хитвам. Как се казва? Гейтрис. Вижте. Гледайте. Пълно е с хакер, гледайте. Значи трябва да взема на легендар, какво се прави? Хайде да почваме и по това колко нещо си там. Опа! Вижте Ексант, килаурата му, мазна долна. Нима пуска се прибирам, дано Берко се оправи с той педерас. Брат, идвай да хелпваш. Ще чупат сетови много бързо. Леле, човек антикнолбаците, знаеш защо са по-добре да ги биеш? Да, защото ако ги закараме в някой паж, но... Не, защото като залагнат, нали не мърдат просто. И ти можеш да си ги биеш. Опа, нарегнахме много мощно. Легендарка. Ой, този. Те са антикнолбека. Ето, аз имаш този Бринт Биан. Виждате ли го? Вижте, Това е хак, брат ми. Гледайте. Дай го вкараме в недър портала. Маркомен, вижте този Маркомен и той хак. Не, това не го знам. Значи Ексант, просто гледайте го Ексант. Вижте, Маркомен, вижте го. На този скриси. Нека се пробваме да убием някой. Така че на мен ми лагва.
Така. Да, трябва да си репнем сета. Изнети, но така трябва. Опа, ставаме рето. Скоро ще снимам и в BG Play. Айде, екса. Майко, умирам. А, не. Легендарка. Така. Виж, като ти намалят 3 сърца, веднага яш легендарка. Знаеш защо? Това е едно трикче, защото като са на 3 сърца с трен двойката Брат, могат да намалят на 2. Антик много бека. Ма почна. Ще ми троши сета. Идвам. Хил, брат, трошат ми сета. Прибрай са. Опа. Те имах много бака. Аре де. Аз мога да изям легендарка. Те се ме убиват. Да идвам ли? Или изяди легендарка. Изях я. Се Шит! саза. Какъв то лаг, бе. Лаг. Ето склис. Убиха някой. Кого убиха, бе? Маргомел. Не, убиха Клиас. Виж ми меча. I'm Blender. И лъка ми такъв. Брат, ела да привлечем някой. Омага, Много ясно е. те струшиха сета. Опа, почнаха. Идвам. Фикс. Бързо. И Ексанът ме почна, а той е мега хакера. Аз съм резерв сета, ма... Брат, почва на много гадно място. Идвам. Почвай ги. Стрелен капия. Те съм. О, аз отивам, аз умрях. Как умря, бе? Хелп, човек. Идвам. Айде, дойдох. Кого, бе? Опа, щупи ми се нещо. Кой ми се щупи? Мен ме вкараха. Избягах. Ми струшиха фулката. Взех хубава каска. И шарп питичка меч. Кома не се вълком. Леле, тук бахти ме лето. Идвам, човек. Дошли с хана. Виждате хакери. Това е. Ето Кристо. Ето с... Как искам да го избия и там вътре. Ето скоко. Къде сте? Ето. Виждате Ексан, виждате го? Да, виждам го. Как ме нарегна? Тя мечове не ми трябва. И да. Човек, моему слушай си ни проче и бутушки. Да ти услужа? Ще видя дали имам. Ще дам. Така. Той Ексан, човек, много може ще ги наляга с хака. И аз май имам фул, чакай да го Тушки. Имам само фул, ще ги дам. Добре. Не. Имам бе, чакай. Фикс. Аз заглушавам. Така. Той нещо заглуши. Така. Ела на Warp Trade. Ето тук пише всеки ден евент. Така. Нека го почакаме. Лапите, човек. На Warp Trade съм. И легендарите ме намаляха. Фикс. Нека се репнем сета. Така. На. Не се. Бе, къде отиваха тия бутуши, бе? Спаун отново на мелето. Еми го енерчеста, 54 легендарки. Там има един навънка.